Господи, благодарим и Ти, че имаме тая възможност да съберем в Твоето свято име. Алилуя! Исусе Христе, Ти си казал, че където двама и трима събрани, Ти си там посред тях и ние вярваме, че Ти си тук с Твоя дух и затова Те молим да ръководиш това събрание. Амин. Молим Ти да ни подариш мир и благодат. Амин. Благодат за слушане, благодат за говорене, благодат за сила и действие. Господи, ние предлагаме тези дрехи пред Теб, за да се смириш на това момче Любослав. Не знаем причината, но Те молиме, Душе Святи, да откриеш причината, защо този млад човек, 18 годишен, е атакуван и притесняван. Ако има наследствена обремененост, ние Те молиме да покрие всичко с Твоята кръв. Ако е в резултат на негов грях, също да му простиш и да покрие всичко с Твоята кръв. Ако има срещу него изговорени клетви, заклинания, магиосничество и други сатанински дела, молиме Те да ги унищожиш, Господи, защото е писано за Тебе, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Молиме Те да унищожиш делата на дявола в живота на Любослав. Амин. Молиме Те да го развърнеш от всяка зла и нечиста сила. Амин. Всички болесни, зли и нечисти духове, когато тези осветени от молитвата и Словото Божие и помазани с му Слова в името на Триединия Бог бъдат поставени върху тялото на Любослав, напуснете тялото му, освободете ума му, освободите духа му. Освободете чувствата, освободете сърцето му. Господи, смили се за това момче, помилвай го и цари го, Господи. Ти си казал, че повярвайте, ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Ето ние сме от повярвалите и аз полагам ръце върху тия дрехи, които символизират тялото на Любослав и той да бъде здрав, тези дрехи да бъдат осветени в името на Отца, Сина и Светия Дух. Ето помазвам тези дрехи в името на Отца и Сина и Светия Дух за прошка на греховете му, за изцерение на тялото му и за вечен живот. Ти си казал, зле ли страда някой, да бъде помазан с масло в Господното име и молитвата, която е с вяра, ще превдигне страдалеца и ако грехове е сторил, ще му се простят. Господи, помазах го, ама изсипах, за съжаление. В името на Отца, Сина и Светия Дух, амин. Господи, освети тези дрехи. Господи, освети тези дрехи. Господи, освети тези дрехи. Мили си за Любослав това младо момче, защити го, пази го от всяка зла сила. Благослови родителите му, благослови целия му род и дом. Слава да бъде на името Ти, Господи. Ето ние се молим за нашите родини, те идват един по един. Моля Те, памоче, внук на наш първи братовчет и затова Те молим, Боже, докосни Любослав. Смили си за нас. Много пъти сме се молили за нашите родини. Сега си смили на това момче и цари го и възстанови го съвършено. Молим Те да го опазиш и да го отделиш от лоши другари, от лоши приятели. Господи, помилвай го, в Твоите ръце го оставяме и Те молим, когато тези дрехи бъдат поставени върху тялото му, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове и той да бъде възстановен съвършено. Господи, помилвай го, благослови баща му, майка му, баба му, дядо му и целия му род. Слава да бъде на името Ти, в Твоите ръце го оставим и Те молим и за Твоята бърза помощ. Любослав има нужда от бърза духовна помощ и спреди ангелите си да воюват срещу силите на тъмнината в неговия живот. Амин! Амин. Ако има някакво видение, да бъде. Ами? Това е един войник. Абе, лист хартия, тая последната трета част, тук е нещо неясен, като пота. Една ножица реже. Реже, прави го на ресни. Не отреза до края, едната трета направи на лентички. Но това не е. Ах, това е на Симеон, защото ми е че в пакет. После.
Еми не мога да кажа, може би се режат нещо... Ама много е ти. Ти какво? А другото е един войник, така е насочил оръжие, така е гледал нагоре от след. Не стреля, обаче от след. И след това се чува сирена и се виждат няколко линейки със светищи в къща. Ти имаш ли? Не имам. Те се повтарят по... Добре. Ето ти още една дреха, ще ти молим. Айде да си изправим, айде.
Господи, слава да бъде римето Ти, събрани в Твоето свято име. Молим Те да благословиш това събрание. Молим Те да ни ръководиш в Духа Свети. Молим Те за Твоята благодат. Господи, Ти знаеш, че всички ние Ти търсиме не само за себе си, но и за нашите близки, роднини, приятели, които са в отеснение. Молим Те, Господи, най-вече за спасението на душите им. Да Те намерят, Духе Святи, Ти си детеводител и затова Те молим и да водиш нашите роднини и близки под кръста Христов, където да получат спасение на душите си, където да бъдат записани имената им в книгата на вечния живот. Отче Святи и праведни, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус и помилвай ни, Господи, и отстрани от всяк. От нас всяка неправда, всеки грах и беззаконие, както си ни обещал. Колкото е далече изток от запад, толкова ще отдалече от мен греховете ми. Обърнете се към мен, Господи, ето обръщаме се към Теб, за да ни освободиш и очистиш и от наследствена обремененост, да ни очистиш от клетви, заклинания, проклятия, всичките дела на дявола да рухнат. И неговия план да се съсипе и да се разруши. Слава Тебе, благослови страната ни и народа ни. Господи, помилвай българския народ. Молиме Ти това семе, което се сее в душите на хората. Господи, да попадне на добра почва и да даде стократен плод. Слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти и поклонна името Ти, Свята Троице, един Бог в Триница. Амин, амин, амин. Така, почваме да пеем. Пачвай този мероз. Кой е там? Айде, казвай се на 5. 4-6 му се дава да ни. Разливаш вред,
чудна светлина. Тогаз възторг извиквам, Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тогаз възторг извиквам, Боже мой, велик си ти, велик си ти. Словото Твое прочитам за Твоите велики чудеса и как народа Свой си ръководил, развълно и любил всякога. Тогаз възторг извиквам, Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тогаз възторг извиквам, Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тогаз Василия с любов и милост, със разстрел бедност и встречни щета, когато видя пак на кръста с горе, разпнат за греховете на света. Тогаз възторг извиквам, Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тогаз възторг извиквам, Боже мой, велик си ти, велик си ти. Сега може да седнем и да продължим. Oh, God.
192. Радвайте се, брат. 193. Чакай, да сме ясно. Коя? Ай, докато сме на тази, 491, говорите житейски. Да. Турите житейски нявгарбанешки, пътят и кога покриват облаци. Спомни всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш колко пак към тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко блака в тебе бил. Нещо скръпни твоята душа гнети, и земна грижа няма те смути. Милостите Божи, спомняй си тогас, и ще го възправиш ти в онзи час. Милостите Божи, припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Гледаш ти богатството на тази земя, смисля за небесните съкровища. Всяка твоя нужда Господ ще знави, само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи, припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Ободри се душо, гледай на Христа, с Божия сила побеждавай ту скръпта. Паметта си, милостите му пази, тъй ограда ще намериш пътя си. Милостите Божи, припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Не права си, вирежи молби, ни то без, ни е живота ми. Сам Исус, живота вече не ай, всичко в тебе имам, о Христе. Сам Исус, живота вече не алюя, всичко в тебе имам, о Христе. Не покой желая в та земя, не към земно щастие се стремя. Ти си
temeljima, o Hriste, ti si sam djelanje moje, aleluja, svičko temeljima, o Hriste. И преминаха отвъд морето в страната Гадаринска и когато той излезе от кораба, на часа го срещна един излязъл от гробищата човек, падат от течи с дух. Той имаше живелище в гробищата и никой не можеше да го вържи даже с вериги, защото много пъти е оковаван в окови и вериги, но той разкъсваше веригите, чупаше оковите и никой не беше в сила да го укроти. И всякога, нощя и дене, по хълмовете и гробищата викаше и се удраше с камъни. И като видя Исуса отдалеч, затече се и му се поклони. И като извика с висок глас, каза: «Какво имаш ти с мене, Исусе, Сине на Бога Всевишни? Заклевам те, Бога, не ме мъчи!» Защото Исус бе му казал: «Излез ти, дух нечист от човека!» И го попита: «Как ти името?» А той отговори и рече: «Легион ми е името, понеже ние сме много». И молеше го много да не ги изпъжда вън от тая страна. А там край планината пасеше голямо стадо свини. И всички бесове го молеха и казваха: «Прати ни свините, за да влезем в тях». Исус веднага им позволи и като излязоха нечистите духове, влязоха свините и сурна се стадото ни с тръвнината в морето и те бяха до 2000 и се издавиха в морето. А они, които пасяха свините, избягаха да разказаха в града и в околността. И жителите излязоха да видят, що се е случило. Дохождат при Исуса и виждат, че оня, който беше по-рано бесен, в когото имаше легион, седи облечен и със здрав ум и се изплашиха. Они, които бяха видели, разказваха им как стана това с бесния и за свините. И начинаха да го молят да си отиде от пределите им. И когато той влезе в кораба, он, който беше по-рано бесен, го молеше да бъде с него, но Исус му не позволи и каза: «Иди си у дома при своите и разкажи им
какво ти стори Господ и как те помилува. И отиде и начина да разправя по десетоградие какво му стори Исус и всички се чудеха. То тук. До 21. Така, може да седнете. И в днешно време има много млади хора, а и възрасти, които са обладани от нечисти духове и се чудят какво да им помогнат. Психиатри им слагат разни диагнози, че си въобразяват, че си внушават, но истината е, че тези хора биват мъчени. Обикновено ние проповядваме, че за да бъде изцелен и освободен един човек, той трябва сам да дойде при Господ Исус Христос и да го помоли, понеже Бог е дал свободна воля. Но този човек нямаше свободна воля. Неговата воля беше пленена от бесовете. Нямаше кой да се застъпи за него. Исус знаеше, като вездесъщ и всемогъщ, той знаеше и затова отиде в Гадара. Град Гадара, за да избави този човек от бесовете. Исус знаеше какво щеше да се случи по-натам. Град Гадара го отхвърли. Не знам дали в Матея, но в Матея те казаха там, махай се от тук. Защо? Защото евреите е забранено да ядат свинско месо. А те пасат и отглеждат свинско месо и хранат околните народи. Сега науката доказва, че свинското месо е много токсично. Не знаем защо, но така е наредил Господ. И особено ако в уния топлите страни хората ядат свинско, не знам какво ще им се случи. Ще се запалят, защото свинското загрява, не знам какво става с това свин. Но те пасеха свините и ги продаваха на околните народи. Исус отиде и вижте, че бесовете го познават. Човеците не го познават, но бесовете го познават. Кой си ти? Сине на Всевишния, който си дошъл да ни мъчиш преди време ли? Значи бесовете ще бъдат мъчени. Те знаят. Апостол Юда казва, че Бог ги затвори в тъмницата и там чакат, за да бъдат съдени и мъчени. Те си знаят за това, което ги очаква. Но тук ние разбираме, че те в човека са се чувствали добре, нормално. Нали? Миналата седмица аз се молих за една жена, която имаше такъв проблем и вечерта, като се молих, нали, казва в името на Господ Исус Христос, излез от нея душа нечисти. А той ми проговори, нали, в ума ми проговори до отвънки и казва, нямам квартира, къде да отида. Намери ми квартира. И аз му казвам, отивай там, където Господ ти е намерил квартира. Той те определил квартира, там заминава. И тази жена обадиха се, че е добре, сега слава Богу, няма припадъци. Така че тия демони, тия бесове са нещо съвсем реално. Съвсем реално, това не е въображение. И много пъти аз съм го разказвал, този случай с Иван Томасян. Първо сънувах сън, че ще дойде обладат човек, ще ти предложи 50 лева, няма да ги пипаш, няма да взимаш тия пари. Той е обладал, защото е бил служител на секуритата и на държавна сигурност. Предавал е на румънците и на Бога. И затова е обладал от тия бесове. И наскоро след сутрита, след този сън, позвоня се на вратата, идва този човек заедно с жена си. Жена му се представи, каза, че е братовчетка на Жено Желев, имат проблем, ако трябва да ме заведат при Жено Желев, там да ме представят, но аз казвам, не имам работа там. Кажете за какво сте дошли? И тя каза, мъжа ми Иван,
бяга по лозята и се удра с камъни като гадарините и се връща вече целия в рани. Целия в рани. Пищи, крещи, вика. И когато... Добре, викам, но той веднага извади 50 лева и ги сложи на масата. Викам, за кого ги даваш тия пари? Ми за това дето ще моли за мен. А, прибери си парите, предупреден съм да... Ама дай ги на някой сиромак, ти ги дай. Айде, викам, да се помолим и за тебе. И коленичи, викам, тук до леглото. Той коленичи и започва да ръмжи. Ръмжи такъв като звяр и казва: ти ли ще ме гониш, бе? Ти знаеш ли, че тия, които са в мене, които са в тебе, са от нашите. И аз казвам, е, сега ще ти кажа кои са нашите и кои са ваши. Наши, кои са наши? Вашите са Сатана, Антихрист и лъже пророк, а нашите са Отец, Син и Святия Дух. В името на Моя Небесен Отец, ваааа, не ме мъчи! Искам това да ви кажа, че те винаги лъжат. Исус им даваше възможност да говорят. Запрещаваш те им, каквото и да ти кажа, Той Дух, Той ще излъжи. Може да кажа нещо истина, ама да те подмами и да те прати некъде. И Иван се подобри, много добре, оправи се, отиде там в Шумен, отбавиха ми се пастирите там, от Шумен. Обаче след това пак се муша. Явно тия Исус, това, което го казва, е самата истина. Злият дух излиза, отива в безводни пусти места, не намира покой, връща се и като намери къщата празна, отиват да довежда още седа и състоянието на човека става още по-лошо. Тогава ние се събирахме в Емил Марко църквата и те с жена му, нали аз казах им там адреса, намериха ни, дойдоха и седнаха най-отзад. И когато аз говоря, четех словото или говоря, той започва да крещи там, да вика срещу мене. И аз Бога му казвам, млъкни, и той из вратата излезе с жена му и вика, какво да правя? Остави уши, дойде пак. Нема къде да отиде, ще иде вънка и се върна. И той влиза след малко и аз му казвам, ела тука, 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 седи тука на първия ред. Седна на първия ред и го попитах, погледни ме, как ти е името? И той извика, легион ми е името. В този момент усетих някаква страшна сила зад мен. Зад мен някаква сила, не знам, някой ангел, германия или херовим, никакво е. И аз му казах, легион, веднага напусти тялото на Иван. Излез, той изрева, дигна се във въздуха, седна, укрути се също като той и каза, обърна се към хората, брати и сестри, вие не знаете какво значи да ви мъчи демон. Вие не знаете какво е. Колко е страшно и колко е. Но когато, нали, аз си спомням, че той почна да крещи, да реве, спомням си Теодора, че си сложи ръцете така, на Павел, сестра му и отиде до стената, да не би, и към не се бойте бе, няма да влезе във вас бе. Той няма право да влезе в никой тук от вас. Ще отиде там, където Бог му определил място. Иван се оправи. Ние ходихме в Шумен с Томи и там пастирите ни разказаха, че са се молили за него, заградили го. Той в средата, събрали се от всички евангелски църкви, в името на Исус Сатана напусти тялото на Иван. И той отговорил, добре, ще напусна, но ще влезна във вас. И викам, и вие какво направите? И ви оплаши. Но как ще влезе във вас, бе? Пастири! Ще влезе, вика, във вас. И Иван всичко хубаво, добре, върви, почна да ходи на църква и аз го предупредих. Нема да ходиш при окултисти, нема да ходиш при
екстрасенси, нема да ходиш при Ванга. Ванга беше живот. И той ходил в Първо Евангелска, едва тук занесъл една роза там на пастира Иванов, нещо, и започна да ходи по църквите, обаче един ден дойде и пак издрева. А ми вика, много по-добре съм, обаче не към демон, пак ме мъчи, ме тормози. По-слаб е, ама ме измъчва. Викам, той не може тук така да е, ти си ходил некъде. Я кажи къде ходи. Абе, ходих, вика, при Ванга, да я развържа, вика, от бесове. Абе, Иване, ти ли че развържа с Ванга от бесовете? Е, как е развържа? Айде, разказвай сега. Ами отидам, вика, на рейса там, на опашката, и тя вика. Абе, я да дойде това от Шумен, вика. И аз отивам, ама се оплаши, като вика да дойде това, дали че отишла да я развържа. Ти какво искаш, бе? И аз се обърках и викам, еми дошъл съм да те питам дали да хода на църква. На мене ли ще ме питаш, бе? Ако искаш ходи, ако искаш не ходи. Айде махай се от тук. И аз се прибрах, вика от тогава, започна да ми тормози пак някакъв. Като ни развържа Господ, като ни цери, не дейте прави компромиси. Никакви ванги, никакви екстрасенси, никакви астролози, никакви... Нощи се загледах там в някакъв филм, руски филм, и германец вика, а мене ме е страх от войната, Строва ми каза, че ще живя над 60 години. И се скараха с приятела си, и он е приятел в гърмна и не живя 60 години. Това са лъжи, измислици, бягайте от тия неща, защото се натоварвате, осквернявате се. Господ наказваше, биеше и нали, някой казва, Бог не се гневи, Бог не бие, Бог не наказва. Не е верно, наказва. Когато Бог обича, не го наказва. Нали, знаете, там 12 глава от евреите, синко да не ти тежи наказанието от Господа, защото когато Бог наказва, когато Бог обича, не го наказва, за да го вразумява. И евреите колко пъти отиваха при Емора, при той при Ашери, при какви беха още там езически богове, винаги биваха наказвани. Винаги биваха наказвани. Затова и ние сме на това държа. Сега кой ми каза, днеска един брат и два ми на гости, имал колега там и започнах да си говорят нещо за Бога, той му казал, започна и той да гледа нашите предавания. Ами трябва да се срещна с този човек, ама викаме е страх от него. Викаме, защо е страх, аз няма да му го хапа. Нека дойде на нашите събрания, доведи го, викам, да говорим. Обаче от дума на дума стана, нали дума за Ванга и му казва, о, Ванга е чародейка, тя е гледачка. И той като скочи срещу мене, вика, ще да ме наби. Какво го обориш, бе? Ванга е светица, бе. Ванга е пророчица на България. Къде си тренал да говориш преди Ванга? Ето това е нашия народ. Объркан, не знае, не разбира. Не от... като мисли, че ако некой има некои видение или откровение, или некои пророчество, или нещо, то вече пророк на Господ. Ами тия влъхвите там, ами в Египет, не правиха ли чудеса? Каквото Мойсей правиш и те го прави, но до некъде. И Сатана прави, до некъде, може да прави чудеса. Но историята, Йосиф Флавий казва, че аз предполагам, че по време на войната в Десетоградието почти всички тия 10 града са били съсипани, но един от тия градове населението му е избито. Цялото население е избито с изключение един човек. И аз вярвам, че този човек е този гадарин. Защото Господ им каза, нали, дойде, за да го видят с очите си, какво стана и го отвърлиха. Махай се от тук, отивай си. И той си отиде. И днес има много хора, които казват, отивай си, не те искам. Обаче не само
тях не иска, а и нас не ни искат. Обаче има едно предупреждение на Господ Исус Христос. И това предупреждение, който не приема вас, мене не приема. Който отвърля вас, мене отвърля. Мене отвърля. Който вас приеме, мене приема. Затова приемайте се едни други, не бързате да се отвърля. Затова, че ти си от тази деноминация, ти си от она. Днес като иде още един брат там, Стефан от Баптистката църква, говорихме си. И те имат проблеми, имат, и така събират се по домовете. Имат проблеми същите като всички и нас, както и ферицати, както и баптисти, методисти, всички хора, проблемите са еднакви. Защо? Защото греховете са едни и същи. Греховете, които правят баптистите, правят и методисти. Правят и ферицати. Но чух сега от този брат Димитър, че има голямо раздвижване на някакво ново учение и искам да ви предупреда. Това учение се казва Only Jesus и много е развито в Русия. Только Исус. Само Исус. Няма Святи Дух, няма Отец. Какво е това? И това е познано по евангелските църкви, по интернет програмите, само Исус, да се кръщават вече само в Исус, не в Отец. Чакаме, нали? Точно Исус го казва, кръщавайте ги в името на Отец, Син и Святия Дух. Това е ерес. Внимавайте да става ерес. Казвам това. Е, тук има една църква, Васко, това е на Еленко и на Тони, сина му. И там ми казаха, Only Jesus. И го срещам аз на спирката. Ето тук на тази спирка от татъка, моста на 79. Той стои там и каза, абе, брат Василе, чувам за вас, че проповядате Only Jesus. Какво е това? Абе, брат Петър, какво да ти кажа? Дойдоха едни американци и докараха два тира, вика, с помощи. Разбираш, два тира. И дадоха, боли, те проповядват. И народа сега не годува. Еми, не годува, като си отият американците, ще им кажа. Не го вервайте това на Only Jesus. Исус каза, Отец, Син и Святия Дух. Мой Отец е по-голям от мен. Обясни на хората. Той е триединен Бог. Вярно е. Но Отец не е Сина, не е и Святия Дух. Отец е Отец. Творец на всичко, видимо и невидимо. Това е Отец. Сина не е Отец, нито е Святия Дух. Той е Сина, единородният Божи Син, чрез когото е сътворено всичко и Той е Божието Слово, което и Той казва за себе си, нищо не мога да направя от себе си. Това, което виждам от Отец, това прави. Това правя. И Святия Дух, Той е, който ще ви кръсти със Святия Дух. Йоан го казва, нали? И сам Той казва, ако чрез Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. Това изгонване на бесовето е станало чрез Божия Дух. Чрез Святия Дух. Не може да... Да ги махаме и... И за тая работа, тук искам да ви кажа нещо, аз проверих и в гръцката Библия, дали е така, обаче... Ами не, то било едно време, нема едно време. Немате право да пипате Библията и да махате оттам. Стихове. Ако има некоя евангелска протестантска Библия или Евангелие, протестантство, има и други неща, но тук специално това, понеже говорим за Святия Дух, вижте какво пише. Така, може ли да ми прочетеш 5 глава
от седмия стих надолу. Кое? Първо Йоаново, първото послание на Йоанна, пета глава, седмия стих. Кой стих? Седми. Духът е, който свидетелства, понеже духът е истина. Защото три са, които свидетелстват. Духът, водата и кръвта. А тия са, три са съгласни. Това е седми и осми. Така, ако приемате свидетелство... Не, не, достатъчно. Така, шестия стих са го раздели на две. А вижте какво пише тук. Защото трима са, които свидетелстват на небето. Отец, Слово и Светия Дух. И тия тримата са едно. И нашите братя протестанти са го махнали и са разделили седмия стих на две. На това, което ви чете Бой. За да го няма Отец, Син и Святия Дух. И сега знаете какво пропада? Никъде го няма в Библията да пише Отец, Син и Святия Дух. Ето тук го пише. И на още едно-две места ги пише, когато Исус ги изпрати да проповядват и им казва: идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Светия Дух. Казвам това, за да бъдете внимателни, защото ще дойдат и при нас такива учители и ще попаднеме под проклятие, защото не се церемонии Святия Дух, като казва, а който ви проповядва нещо по-друго, да бъде анатема, а анатема знаете какво означава? Отлучен от църквата и обречен за унищожение. И като се приближи Исус, заговори им и рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй, идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас пред всичките дни до свършека на света. Амин. 19 стих, Йоанна 20:17. Исус и каза: не се допирай до мене, защото още не съм възлязъл при Отца си. Но иди при братята ми и им кажи: възлизам при Моя Отец и при Вашия Отец, при Моя Бог и Вашия Бог. Има и още стихове, но няма да спорим по тия въпроси. Искам само да ви предупреда, защото в Русия това е страхотна напаса. Са нападнали само Исус, да се кръщава само в Исус, да не се признава Святия Дух, да не се признава Отец. А това се прави умишлено с цел да се угоди на братята евреи, защото те не могат да приемат триединен Бог. Те искат или само Отец, или само Син, или само Святи Дух. Не, другите не ги признават. Ема, ние на кое ще
угаждаме, казва апостол Павел. На човеци ли да угаждаме? Или на Бог? Какво тук още може да извадим извод, че понякога бесовете могат да бъдат един, да бъдат два, трима, да бъдат легион. Легион е римска бойскова част, която е наброявала от 2000 до 4000 войници. Тук се казва, че е имало 2000 свини. И тия 2000 свини са били изпълнени с бесове и са се издавили. Но може и други бесове да са отишли на друго место. Не знаем дали са били точно 2000, но не са по-малко от 2000. 2000 бесове да се съберат в един човек. Не знаем какво представлява. Но те са безплътни. И затова се бият и се мъчат. Когато аз съм го забравял, но брат Димитър Куличев казва, че когато съм му заповядал излез от човека, той казал, къде да отида в ада ли, там да се бия с бесовете. Не мога, там е страшно. Аз съм го забравял това, но помня, че Петромир, когато се молихме за него, тогава той каза, когато нали, уклоним от него, освободи, той човек напусне, но не се получава нищо. Спирам аз молитвата и говорим, Петромир, какво става сега в тебе, когато ние говорим това демон от тебе? А той го мъчеше, пищеше, като вива се, вика, реже ме като с електрошен, пищи, баща му вика целия блок там, хората ми, какво става бе, и сина ми има криза. Карат го психиатри, нищо, никакъв резултат. И ние като се молим, го питам, какво става в теб сега? Ми говори ми, вика бе, говори ми, какво ти говори? Но тия християни вика сега те гонат и аз трябва да излезна. А знаеш ли къде трябва да отида? Трябва да отида в ада да се бият бесовете. А там е страшно. Страшно няма бият там. Всички бесове са бият един друг. Ти какъв християни си? Имаш ли милост от теб? Това като века излез, ти кажи остани. И ти какво каза Петромир? Ми казах остани. Остани. Измамник. Разбирате ли, че са лъжци? Но слава Богу, сега е много, много по-добре. Той ходи по Франция, по Швейцария, пътува, сам си пътува, учи два езика, е добре, английски и френски. Но той настрани от църквата. Ходи от време. Не може да е, тя го познава. Ходи, ходи. А? От време на време ходи. На Великден и на Руби. Абе Бог да го благослови. Много по-добре не е това, което беше. Но той извърши едно нещо, което, нали, като беше у нас, молихме се и той тръгна от кола. Аз ми послах там в кухня да спи и след него върви една сянка, една черна сянка. И аз чувам глас, който ми казва, докато ни изгори тази книга, няма да бъде освободен. И аз върни се. Абе, каква книга имаш? Каква интересна книга, много интересна книга имаш? Нямам такава книга, бе! Ако не я изгориш, няма да бъдеш освободен. И след известно време получавам аз един колет, Димитър, този брат Димитър, водопроводчик беше у нас тогава. Хори колета, доктор Фауст от Гьоте. Това се учи в българските училища. Само че така се учи, че тия най-големите гнусни хули против Бога, в тия книги ги нема, а тук в оригинала ги. Мефистофел хули са страшни гнусни хули Бога. И това ти седи в къщата. И ние го накъсахме на парчета, фърлихме го в кофата за буклук и Петромир се обажда от Елена.
Свободен съм. И като ви говоря за една книга, за тази книга, докато не унищи за тази книга, няма да бъде освободен. Да си направи сметка. И си мисли, еми това, еми те децата го учат. Учат го. Има опера Доктор Фауст. Обаче там композитора Голом е извърлил от операта абсолютно всички кулни реплики на Мефистот. Ама то си е пак същото. И народът търчи да гледа операта Фауст. Какво се гледа? Какво се гледа? И оттам се е научил, ясно нещо е викал и той каза, той си признал, че е казал, като е чел тази книга, казал, Сатана, ела тук при мен да се разберем. И като викаме, ел тук от към врата, като ме скова, влезнава в мен и като ме стезна, вики, като поша да ме реже и да ме мъчи, и той пищи, и това е, това е играчката. И може би някои млади си играят, така бе. Нема такова нещо, нема дявол, нема, но има. Ето да я четеме тук, че има бесове, че има духовни сили, че има. И те са така наречените извънземни, за които учените глави казват, а не, не, те са от друга планета. И един наш професор, къде е Панчо? Панчо е на улица. Панчо! Абе професора, кой беше там? Кой професор? Абе дето с извънземни говори. Изхвърлиха го, защото петни името на Бади говори абсолютни глупости и... Не гледам. Маска. Този луфолог, който в момента в реално време ни бъде глупости. Ето ги извънземници. Това са в Гадаринеца. Това са извънземници. Но на друго место ние четеме, че трябва да внимаваме, защото ако не внимаваме, те може да се върнат обратно при нас. А на гадаринци много им стана жал за свините и затова помолиха Исус и му казват да си отиде от техните предели и той го направи. Той го направи, защото той изобщо не се натрапва на никого. Но сега имаме такъв човек, това е това момче, явно баща му, дето беше тук, Любослав. Има някакви такива проблеми. Антонио се даде откровение, че е похулил кръста, но и така. Презрял е кръста. А? Презрял е кръста. Презрял е кръста. Докато в неговото, това е документирано, в неговия дом, неговата майка си има кандило и Света Богородица с младенеца. И много често хората идват и гледат. Гледат една картина, е като тая. Той е стимул, те ми го показали. И от тук, от лявото око на Света Богородица тече сълза. И тя се стича и тя гледа. Една картина тече сълза. Отдолу е и па... Кандилото, маслото. Маслото, което е светло-жълто, нали? Става кърво. И каза, и сипа го, и измия го, слагах зехтин, нали, да не е олио, да не е
Същото, трети път, Оливия, аз го гледам и това момче го гледа и възможно да се е присмел точно тогава. И сега протестанти си казват, това са нагласени работи. Това са нагласени работи. Това има по целия свет тия работи. Гледах сега, гледах, не съм гледала тая диска, да се не плачат иконите. И казвам, че плачат иконите обикновено, когато нещо ще се случи. И дават специално за този, който е това комунил, как се казваше, той е подонеси една икона в Александър Вески, и ние се видихме всички, които са купонили там. Той е носи всички. Испанеца ли това, дето го? Испанец беше, португалец беше, не знам. И те са го заплашвали, искали са да я дават по телевизията, той казва, тя не иска да води във всеки дом. И просто е поел, той тя му е казала, че иска с него да бъде. И той даже много уморен вече казва, майко Божия, аз много се молих, ако може някой не е рекал, тя му казала до края на живота. И е била Атина, и то съвсем скоро, не знам тя коя година, тя започва много дълго да плаче. Плакала е когато всички тия събития, когато тези Америка не е по 11 септември. Тогава плакала, сега тя много плакала и той казва, даже го дава, той разказва, вика, нещо много важно ще се случи. И след 3 дена го убива него. Тя плаче, когато нещо по цели не е това. Е, тя майката ми ще плаче за сина и за Израел и кръста. Нали тя казала на свещеница, той не казва или никой, не казва. И защо да ви казвам? Кажи. Има един случай. Един сириец купува една картичка от Свети Александър Невски и за нас, понеже няма никакви пари, и за нас е в Сирия. И от ръцете на жена му започва да тече мир. Също от тая картичка започва да тече мир. И тази жена, като се моли до болни, и те изцеряват. Значи идват службите, проверяват. Има ли някаква шашма, нищо няма. Тя си мие ръцете, отново почва да тече мир. Това го даваха по повяра и общество преди години. И даже Горан Благой се свърза с тази жена и каза, защо не дойдете в България? И тя каза, официалните власти не са ме поканили и затова аз не мога да дойда. Някаква частна инициатива не мога, на много места са ме канили, обаче тук в България властите не хаят. А в дома и е някакъв невъобразим поток. Дома и е като светилище. Непрекъснато минават хора, тя се моли за тях и хората изцеряват. И властите, и секретни служби, и всичко в Сирия е признало. Тук нашите не признават. На картичката е купена, не е икона дори. Е купена от Свети Александър Невски. Това е действителен случай. Картичка с какво изображение е на... На църквата или на някой си напиш? На Света Богородица. На Света Богородица. Картичка на Света Богородица. Да, от Александър. Това, което се е случило, те имат плашки. Нали? Ние ще го видим как тече сълзата от икона. Той го е снимал в бащата. И той отначало тя вика, отначало не вярва, бе вика от икона, как ще тече, как ще плаче ви. Доде, виде го и гледе. Откъде се взимат? Не знам. Ба за Бога толкова е трудно, бе. Той прави облаци, той прави тъжда, той прави... Какво е трудно за Бог? Това го допуска да може да се свести бе българите, защото това е некакво лошо преднаменование. Тия сълзи не са за хубаво. Всяка икона е прозорец към Господ, към Света Богородица, проста работа. Прозорче нататък към образ. И като плаче, плаче Света Богородица, не плаче дървото или... Това е. За нас наистина за по... Добре, въпроси към Гадариница, т.е. не към Гадариница, а към прочетеното за Гадариница. Ако нещо ви вълнува, питайте. Сега... Чувал съм, че казват, че Гадариница е това, което го е заплювал, когато е бил при кръста.
Гадаринеца е един от хората, които са го заплювали, когато е бил при кръста, е бил Гадаринец. Ама дали е верно, не знам. Не знам, друго се носи, друго това. Има предание за овце от Витеза. 38 години, да, дето го е. Не го е заплюл, а го ударя. Познай кой ти ударя. Да, да. А, кажи стара бе. Медицините си издавиха. Добре, не може ли къде отидат? В свините. В свините отидат. Ама тя казва след като се издавиха. Долу в океана. А, в океана, да. Не знам дали сте чели там на един сатарист, който разказва какво му се е случило и че дъното на океана е пълно с бесове. И там пише възкровение и заплата на морето да върне мъртви. Кои ще върне? Тие, които са потърнали в морето, се издавят. Там могат, откъдето им каже, там отиват. Бог им каза, отидете в бездната. Какво е бездната? Некъде, където е тия може би тия черни дупки, за които говорят във Вселената, че всичко, което се върти около тях, отива там, смуква го и всичко отива там. Пак прозорци, само че към ада, към гена. Да. Там отиват. А иначе, като излезат от един човек, казва Исус, от некой, беса отива без водни, пусти места. Бяга от водата. Защото ги е страх от вода. Не намира покой. И като не намира покой, решава се върна в къща, откъдето бех изгоре. И отива и намира къща. Почистена, подредена, пометена, но празна. И тогава отива да довежда още от пустинята, дето ги е видял там, че те се мъчат. Седем души, седем бесове и състоянието на този човек става по-лошо, отколкото преди да бъде освободен. Обаче пастир Бонки разказва същия случай, говори и казва, обаче, ако къщата е пълна и ние поканим Святия Дух в нас, да живее в нас, Исус да живее в нас, тогава демона идва от пустинята, опитва се да влезне, но като надича вътре и вижда Исус, вика, Исусе, пардон, бъркал съм адреса и дим да го няма. Затова трябва да напълниме къщата. Господи, ела в мен, святи души, ела в мен. Не се бойте, викайте го да дойде в вас, не е страшно. Отворете сърцата си, ела в мен и души това. Трябва да четем Библията, да четем Библията, да се молим и казвам, да на този къщата не трябва и да четене Библията здраво. Ами, ама това така се пълни. Как се пълни? Пълни се с Божието Слово. Какво значи Исус да живее в мен? Неговото Слово да бъде в мен и аз да бъда в Неговото Слово. Аз да изпълнявам това, което Той ми говори. И това, което говори, да бъде тук в мене. Както Димитър Куличев казва, както тия чистите животни преживлят, чете един стих от Библията и разсъждава върху него. Или слуша една проповед, разсъждава върху нея. И той мисли върху Божието Слово. И все едно си говори с Бога. И може да си говори с Бога. Но Господи, това защо е така? Не го разбирам. И той може да ти отговори. И затова ние говорим, молете се за всичко, не само сутрин. Ами, работиш там, готвиш, моли се, говори си с Бога, Господи, как да направя тази мача, колко да сложа, какво да... И като си сетиш нещо, моли си се в мислите си. И все едно си говориш с Бога, къде да отида? Господи, ето сега тръгвам, опази ме, да не блъсне кола, или да не се спана там от тролея, или нещо друго. Говори си с Бога, не се притеснявай. Верно е, когато застанеш в църквата, трябва да застанеш да знаеш пред кого стоиш. Нали, със страх и трепет. Но той иска да общува с нас. Иска. И блажени са ония, които му повярват.
Но има неща, които ние не можем нито да ги разберем, нито да ги проумеем. Исус каза на апостолите, на върховните апостоли. Има много неща да ви говоря, но знаете ли кой им каза? Казах, че са тъпи. Да. Точно тази дума. И не можете да ги възприемете. Не можете да ги. И ако нас почне да ни разказва и да ни показва действията на ангели, на Святия Дух, да ето ние не можем да... Мислиме си сега, че тая жена се изпълнила иконата и сигурно изсипа вода от там и нещо прави. Тя се е притеснила толкова за сина си, така се е паритосила за сина си, обаче ето. Вика, събраха се жени, гледат и верно ми. Пече, а това се променя. Аз не как да го променя. Кандилото вътре, жълто, оп, става червен. Ами нали на ленчето? На ленчето, което почина. Да. Да, не беше на църква, на църква беше там. Ручи. И самата тя видяла Дева Мария как се стича една сълза. Да. Това и вика, като ме съсъдите ми, тя казваше, вика нещо ще се случи с мен. И след това се разболяе почина. И почина. Еми, дай Боже това уче, Господ да го защити, хубаво му уче, 18 годишен младеж, пълен отличник, пълен отличник, спортист, всичко е, във всеки отношение е първо. Само по литература малко бил по-такъв и тая, това беше гимназия, да, математическа гимназия. И сега изведнъж блокирам. И ето кое. Презрял е кръста. И аз го вярвам, че това е. Майка му е служила иконата, служила е кръста и той се е подиграл нещо. И сега... Събрали са приятели, те са говорили, коментирали са. Не е играчка това, но въпреки това, въпреки че е презрял, ако той се покая, ако той поиска Господ, че го освободи, защото знае, че го направил с неразбиране и нехани. То ви моля, помолете се за него, той е внук на наш първи братовчет. Или право. Името му е? Любослав. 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 Знаеш ли, кога виждам на бяла стена? Черни, череп с кръстосани кости. На бяла стена. Да, череп с кръстос, отгоре е череп и кръстос. Знак на смъртта. Смъртта е кой? Това е предупреждение. Нямото момче. Нямото момче. Не, същото име носи. Същото име. Да, да. Ами, неговия дядо ли си пада, дядо Ирицкия, се качил на мотора, в Байлово е бил и вика, казал там на приятели. Те му казали, бе, остани тук да спиш, бе, сега стана пара, че... А бе, какво ще спа, бе, като надул мотора за 10 минути съм към Арчи. Надул мотора, обаче и те го чакат, то му чакат у него, той на един завой и свъркна на место. На место, дядо. Кво да прави? И затова казваме, Господи, ако има наследствено обременение, ако има родово проклятие, разрушавай, разруши Господи, унищожи. Добре, някой друг. Искам да питам, кажи си, да. Веднъж отдавна беше Лазар, брат Лазар, като беше. Да. Те попи, говорихме на тая тема, се говореше и той те попита, а може ли в гардероб някой му е дал спална дама, нали някой са му завели дома с такива неща от някъде и той те попита, а може ли в такива мебели да има, да стои демон? И ти каза, може. Това го запомни, Лазар те попита тогава. Дали може в мебелите, като са дошли от някъде... Е, защото опитат дали някой им скърцат мебелите, нали? Може би тогава. Еми, демона го прави. Той искам. Но тя мисли, че стои и живее в мен. А, някой гардероб. Е, как ще живее в гардероб?
Не може, той трябва да се изявява, гардероба не може да се изявява. Той търси животно или човек, с който да се, той понеже няма тяло. Демонът търси тяло. Това е си. Той търси тяло, за да може да се изявява. Иначе е дух. А духа нищо, той кума да прави. Да, и веднъж в един втори ти каза там, може би не съм слушала друг път, тогава пак говореше за тези неща и тогава ти каза, че когато даде пример, един човек умре, да. примерно дядото на моите деца, примерно така, на вашето деца умре, обаче е бил зависим от алкохол или от много други проводей и бил е такъв, или е зависим бил от алкохол и той умре. И аз си мислих, че тук като умре, демона в човека отива в снега, в земята. А ти тогава го обясни, че той отива в внуци, правнуци може да отиде. Точно така. Еми, аз съм ви разказал един случай в едно село в Пловдивско. Едно момиче на 6 години, бавно развиващо се. И ние отидахте с брата, с брата Количев да се молим за детето. И аз имах знание от това дете, че обладавам сексуални демони. Това знание се получава, нали, знаеш го, че е така. Така и в сън някой път. И сарувам нещо и знам, че той е такъв и такъв. Имаш знание, това е и по-отгоре. И казвам на родителите, вашето дете обладавам сексуални демони, нищо, че е често. Глоба сте! Ние не си издоверява, ние сме евангелски християни и сме 4 поколения евангелски християни. И към некои от вас е бил блудник и първимодец си това дете на това. И Колича вика, и тогава да си тръгваме. Тръгваме си ние. А той отиде да се лете някакви книги до църквата и аз го чакам и седа там в това. И един дядо тропа на прозора. И аз отварям, кажете, какво е? Брате, аз съм той човек. Кой човек? Аз съм виновен за това. Аз съм евангелски християнин, но бех страшен разврат. Дядо, а детето, какво е виновно? Какво е виновно? Това дете трябва да бъде кръстено и тия демони ще го напущат. А евангелисти, да, 18 години. Ей, чакай за 18 години. Затова ви казваме, кръщавайте си децата. Когато детето се кръсти, то бива освободено, то бива запечатено, то се отрича бащата или кръстника, го отрича от това демон. Той пита свещеника, отрича се го от сатана, отрече. Отрече ли го? Отрече. Съединяваш ли го с Христа? Съедини го. И той вече е съединен с Христа това дете. И тия демони трябва да бягат. Те могат да идват да го атакуват. Но детето е кръстено, получава свой ангел, името се записва горе на небето и Бог праща ангела да го пази. Затова казваме, кръщавайте децата, дейте, лишава децата от благословение. Друго нещо, ето, една сестра се моли и тя казва, християнка, кае се, моли се. Идва при мен и ми казва, брат Петре, а е постоянно идва някакъв дявол и ме кара да убия човек. Кара ме да убия човек. Аз живея в една християнка, която беше в хора там на Бачо Киро и тя ми е дала квартира. Не плащам консумативи. Нищо не плащам. Много често ме храня. И като влезе в кухнята, той глас ми казва, вземи ножа и го забий в гърба на казака. Какво е това? Викам, във вашия род е имало убиец. Във вашия род е имало човек, който е убил. И то демонно убийство сега идва при теб. Вика, дядо ми беше. Дядо ми беше чистач на партията. Партията
осъжда лекто на смърт и той отива и го ликвидира. И сега дядо е умрял и този дебол отива в душа. Какво да правим? Отричане. Направихме това отричане. Обичам дядо ми, но се отричам от греховете му. Обичам всички мои родители до 10-то коляно, но се отричам от греховете им. И като каза, отричам се и дънъс кучи от голови. О, свободно! И в това време, аз съм го казал той. И в това време тя беше дошла с приятелка. И той каза, виждам много интересно дете. Тя бега по пътеката в стадион. И я гони една вълна от кръв. Е така. Гони тая вълна. И когато тя каза, отричам се от дядо, от греховете на дядо ми, тая кръв се завъртя в ледна в игрището, отвори се един отвори, оп и се източи. Точно тогава тя скочи и вика свободно. И затова ние го говорим, отричайте се. А обаче хората, откъде на къде? Бе, кой е това Петър Велев? Какъв е това мирен дом? Но то не е на Петър Велев. Не е на Петър Велев това мирен дом. Бог казва в Стария Завет. Ако небе ми покаже търни и будили, ще дигна война и ще го изтребя от лицето на земята. Освен, ако се съгласи да сключи мир с мен, да сключи мир с Бога, да сключи мир с небесното царство. Нали, аз ви казах миналия път, че не е правил сега мир с небето, защото небето има много работа. Мир с небесното царство. Но думата царство комунистите не могат да я търпат. Думата цар те не могат да я понасят и не са съгласни с небесното царство. Съгласни са да сключат мир с небето. Ако е техният цар, моля? Ако е техен цар, аз си съгласен. Ако е техен цар. Ама те не имат царевя. С Путин сега са съгласни. Путин. Съгласни са царството да е техни. Абе, да са живи и здрави всички. Но, не трябва да се занимава с политика, но така става при мен. Че носа вестници да си пала печката надолу към мен. И онзи ден отивам там и взимам един вестник да си запала печката. И чета. Написано, казвам го да го чуя целия свят. Ние, патриотите, никога няма да сключим договор с дявола. Опасил ни Господ да бъдем патерица на дявола. Знаеш ли кой е дявол? Бойко Борисов. И сега останаха. Те имат предвид това. Ама това е 13-та година. И сега патриотите сключили договор с дявола. Ама вижте какво става. Абе гледам то, понеже пише Господ. Господ ни опази да не станем патерица на дявола, нещо такова и няма да сключи. Като почнах да чета, да се бани за главата и тримата са вътре, патриоти. И се изпълнява думата на народа, който казва. Някои хора се продават за пари, а които не могат да се продават за пари, се продават за много пари. Разбрахте? Това заплата само е 4000 лева. Не е 4000, 7000. Не, и за 4000. Нощи го сте заплата. 7000, те си гласуваха високи заплати. 8000 гласуваха, че молите си. Абе, с нощи по телевизията казаха на министрите, заплатите са... Оставиха нещо. 4000. Чуваш ли какво говориш? Словото пише, че човешкото сърце е измъмливо и много болно. Много променливо. Ами изпълнява ли се? Изпълнява се. Господи ги изпълнявайте и на чисти писове. Не, нямам нищо против. Ни против Каракачан, ни против той. Обаче го е записано. Да, той е за изобличение. Той е записано се. Никога не имам да станем патерици на дявола. И сега? А сега какво става? Да, в Министерския... В кабинета на председател на Министерския съвет има икона на Господ Исус Христос. Кой? В кабинета на министър-председателя са видя министрите,
има икона на Господ Исус Христос и ти си чул, брат Петре, че той и си го виждал, че се кръсти. Аз нямам да видя по визирането. Колко е вяра, не знам, но има Слово Божие. За да не влиза светски дух. Зависи от началника там, отгоре. Той каза, ако Господ не помогне на България, никой не може. Това в Троянския манастир, когато даде 1 400 000. Първото го дея, втора глава, първи и втори стих пише какво трябва да правим. Ия както иска. Така, добре са ни, дошли да са ни живи и здрави министри, генерали и всички, ние да се държиме за Бога. И да не разчитаме на човеки, защото е много променлив. Днес ми говори едно и утре говори друго и той си гони неговата цялост. Гони си целта, ти си я е постигнал и ще си получи министерска пенсия до живот. Ако един човек е в Министерския съвет и е имал министерски пост, един месец, ако е бил министър, докато е жив, има министерска пенсия. Да име, честита пенсията и заплатата да име честита, но друго нещо искам да ви кажа. Днес ми два един брат да се молим за майка му Мария, се казва, нейните родини са й обрали всички имоти. И тя е много такава, нали, отскърпена от това, от алчността на родини. Обаче се не й казва, майко, здраво ли си, здраво. На колко години си, на 65 години. Имаш ли развален зъб? Няма. 65 години няма разболен. Боле ли те нещо? Нищо не. Това богатство, Господ, дето ти го е дал. Сега кажи твоите родини, как са? А, всичките са болни. Всичките ми родини са болни. Разбрахте ли ме какво ви говоря? Нека си взимат по 5, по 10 хиляди. Ние да сме живи и здрави. Амин. Да сме Господа. Да сме. С Господа да сме. Абе, да сме с Господа, бе. Защото... Един еврокомисар, знаеш какво? Абе, стихаме. Абе, това се интересува. Като сме с Господ, ще бъдем ли болни? Ще бъдем ли загинали тогава? Няма да бъдем. Ще бъдем победители. Сега. И всичко друго ще ни се предаде. Вече наблизава. Искам да отговоря на брат Христо, защото ми зададе и въпрос. В събота ли беше, аз не му отговорим. Брат Христо, завет... Закон, завет, закон, заповед. Това са трите неща, които протестантите се стъпи, бъркат тия неща, че закон е вече, на завет се променя. И става телесен. Ти можеш да продължиш. И понеже ти ме попита, кое от тия трите е вечно, и аз ти отговарям. И трите са вечни. Завета с Бога е вечен. Заповедта на Бога е вечна. Да. Закона на Бога е вечен. Исус каза, обичайте враговете си. За времено ли да ги обичаме или вечно? От време на време да обичаме или вечно? Неговата заповед е вечна. Закона е вечен. Не убивай. Край. Не убивай. Днеска бях се сетил за тия убийства, които ги дават, аз четах и който тия Холивуд, така ги представят убийците, нали, че те са много благородни. Добри. Добри. Има добри убийци и лоши убийци. И те отиват тия американци там в некоя Колумбия, Чили, некъде там, избиват 1000 души и те са добри. А ония там са лоши. Ония са зверове. И това го гледат деца, гледат. Искам два примера да ви кажа, които са действителни, които аз съм ги чул от Петър, твоя съсед, ти казваше Петър. Помниш? Петър е бил парашутист и ми разказва. По време на войната, нали, българската армия минава сега тук през Сърбия и те в едно село сръбско там спират. Спират в селото да пренощуват. Обаче някои там от сърбите са стреляли по войници. И сутринта командването нарежда да бие барабана
и всички жители на селото да се съберат в двора на училището и да отворят къщите си, за да проверят дали има оръжие в къщата. И ни нареди ми като командира, двама души по таблица, двама по най-оръжие, двама по нас, да проверят дали няма оръжие в къщата. И ние проверяваме. Двама души вървим и в една къща една майка къпе бебето. И аз отивам да видя дали няма оръжие, нещо изтайка. А в това време, моя колега вика, намуши бебето същи. И той спищава, вика, мутни си бе, а бе идиот, какво направим? Да се научат да изпълняват заповед. Ма как ще изпълни заповед, това бебе, как ще изпълни заповед? Майката е тръгвала се ви там. И както и да е, всичко мина, напускаме селото, качваме се вите на влака, качваме се по вагоните и тръгваме за друга гара. Нали, пътува там от Кракрени и писали. И по едно време от тези жита започнаха да обстрелват влака с картечи. И там командира вика, легай долу на пода. Легнахме и на пода, влака пътува, че стрелят, потрошни стъкла, всичко. Слизаме на гарата, строяваме се. Няма нито един ранен, но има един убийца. Убийца на детето. Това вика съм го видял с очите си, Петър. Убийца на детето. Е, Господ те види. Вучо ми Димитър ми е разказал на времето между съюзническа война, нали на времето казват тия, които са воювали в междусъюзническата война или империалистична. Защото румънците са дошли до саранци. Нашата войска е била в Гърция, и она нахлуви тук и вече се превземат и София. На празно. И они оттам, като ги подгонят от Гърция, да се ги закарали в Русия там. Армията им се извърни чак в Русия. Обаче в Румъния вика, една сутрин, ние атакуваме една височина и там един румънец се предаде. Предаде се, обаче този румънец говори чисто български. И може да е бил българско потекло. И показва една снимка и казва, аз съм учител, имам семейство, четири малки деца. Предадох се, за да остана жив, нали? Войната рано или късно ще свърши. Българите ще предадат пленниците на румънците, румънците ще предадат българските пленници, ще стане размена на пленници и аз ще остана жив, ще отнемат деца. Затова се предадаха и ниската убива. Оставете ме жив и ми пратете в тила при пленници. И командира, казва на един от войните. Иди, закарай този човек в тила и го предай там на тиловите служби да го закарат при пленници. И той тръгва. Обаче след малко вика да си чу гръб. И он се връща наше и вика, а, светих му маслото, къде ще го карам този румънце? Той командир, велосвай си бе, този човек, нали видех, че иска да се предаде се, що ще убиваш човек, кой се предава? Що не изпълнява заповед? А той, защо не изпълнява заповед? Той вика, очакваше, че го похвали командира. Нали, като такова, той го наруга. Обаче вика след обед, така, след обед вече, ние сме превзели тая височинка и там се окопава. Копаме окопа. И в това време вика, румънската артилерия започва да ги обстрелва. И нали, командата е всички в траншеите, всички в окопите, легни в окопите. Легнахме вика в окопите, тая височина беше камериста и те целат върха. И като удари снаряда във върха, разрушава камъни и тия камъни разрушават върху нас. Върху нас. Обаче един по-голем камък пада
и удря убийца по главата и каската не е могла да му помогне. И това Бойчо ми го. Стана викото копа и в това време румънската вика артилерия отихна. Спре. Започва вика да скача във въздуха като заклан петел. Е така, скача във въздуха, скача, скача, отихне във време. И командира и събра там и вика. Колко бързо го постигна провидение. Колко бързо, защо бързан човек ще убива? Защо е така? Защото пише, не пролива и кръв, казва Исус, защото ръка, която пролива кръв. И нейната кръв ще бъде богата. Не винаги става това, но ето, ето такива случаи има, които са действителни, да хората да се замислят, да разберат къде върват и какво вършат. Какво вършат. И ако са го вършили, да кажат, милост Господи, милост, освободи ме от кръвнина, нали цар Давид се моли. Освободи ме от кръвнина, Господи. Добре, ако има нужди, сега се молим тук за Симеон. Нали, добре ли, по-добре ли? В болницата е. В болницата е, висока температура. Окото направих ли операция? Сега на 8. Но? Там изчислиха от диабета, сега се е полегнал. Добре. Да, това е и жена ми поръча за защита на Румъния от атаки. А от всички домове? На всички домове. Всички домове, защото е малибо, но нали? В момента изложава такива атаки. На това момче се молихме и майка му казва, че има разни покуци. Разни неща, подпърлива. Правят нещо, вижда. Какво си мършат с тия бъдърни? Имаме един въпрос. Не рискуваме, така, няма ли опасност да се навлечем Божия гняв, ако притежаваме множество осветени атрибути, било икон, иконки, икони и други неща, и да ги занемаряваме в такъв смисъл в прах, сред боклуци, стоят вкъщи обаче сред боклуци, сред... За мен е ясен отговор, но искам да мога да кажа и говориш. Искам да благодаря на помощ да го прославя. Когато ми намериха карценом, и ми определиха операция, аз дойдох и вие се молихте за мен. И ми направиха операцията и изпратиха материала за изследване. И след един месец ми казаха, че не откриват карценом. Не е карценом. Ама за всеки случай се повторят, се изпратят втори карценом. С още едно мнение за със сигурност. И след още един месец, оня ден, ми се обадиха, че няма карценом. Аз искам да ви кажа един пример. Долу към Арци свалят коните от иконостаса, за да го унищи от целия иконостас, защото души като там ги яде. Да го лакират. Да го лакират практически. И иконите се свалят там, то монтара. И попадията, съпругата на Светелика, нещо да вземе иконата на колеги и пречва какво, тя е ритнала. Ритнала иконата да я повести. И я заболява крак и така кусаше и до края ще умре с това болен крак. Тя е жена на свещеник. Знае, че това е отсветена. Ама точно, защото знае. Ама тя знае. Защото знае. Ама знае. Затова тия икони, кръстове и така нататък трябва да внимаваш. Да внимаваш да ги пърнеме на купуците. Сега, има неща, които има книги,
в които има икони, примерно на Исус или на... И в същото време тия книги пишат против Бога, пишат неща против Бога. Важно е да не се тъпчат, те може да бъдат унищожени. Ама ти не ги унищожаваш с желание в сърцето си да го унищожи, защото е образа на Исус Христос. Защото има толкова много календари, в които виждате. Но в много от календарите Исус не е той, който трябва да бъде. Има един стих, който евангелските християни не го знаят. Знаете кой е този стих? Светлина свети над праведни. И те ми приемат ореолите. А това е Слово Божие. Светлина свети над праведника. Това го знаят окултисти. И те виждат ореоли над главите на. И затова е пълно с снимки, календари на Дева Мария, на Исус, ние разбирали, че става за тях. Тия календари не може да кажем, че са осветени. Като и пише времето, няма да запишите, ако ги... Ако искате, някои си ги изрязват и си ги лепат по стените. И си ги почитат. Други си правят албуми. Трети ги борят, ама не ги правите в кофта. Да, това е... Матфея да към да го лише. Не го пърнете там. Изгорете. Кажи. Брат Петър, аз сега се сетих, значи, така, сигурно Бог ми подсети. Моя баща беше свещеник. Да. И вече на памет. И от него имах една много хубава икона. Исус Христос на лодка и на брега много хора. Да. И аз реших, понеже вкъщи много икони имам, аз говоря за Садово, където съм била там, много икони имах и един ден реших с децата, ходихме на Кръстова гора. Да. И отзад съм написала на него свещения иконом Тодор, нали, дъщеря му подарък на самата, тя е с стъкло, с всичко, с рамка. И като се качих в църквата и помолих един свещеник и казах, че искам тази икона да я дам, да я подаря тук. Той като я видя, казва не, тя вика не е наша, защото Исус Христос бил с ореол. Ето как? Сега се сещам, той ги ми разреши, аз се разплаках. И там нали са всичките викам, защо така Господи, как това е икона, аз съм нали дъщеря на свещеник, защо? Въпреки, че той ме забрани, аз на една от свети лука отидах и оставих. Не знам дали е грешно. Вижте как съм постъпила. Сега чак се срещам след години. Е, била без орел. Той е съртива. И свещеника ми каза не, тя не е казва наша. Има, вика орел. Аз се разплаках, обаче оставих на свети лука там от малките и такова. Въстрани така, не знам, грешно ли? Напротив, като не говоря, да е ваша. Сега се сещам какво е било. Еми, попадала си на такъв човек. Но аз се оставих, нали не е грешно сега? Ама си изгрешила, няма нищо. Не се върху. Това да не забърни мелика, тя ли къде е наша? На светило, както спомням си, че те бяха шест от едната страна. Това е сигурно е икона на светило, както си е. Нали от една състоя има 6 и от другата 6, аз оставих за помощ, че на свети Лука е оставил. Не бой се, няма нищо страшно. Дано някой да е взел, защото... Той някой може да си я е взебал. Дано сега със сега. Уважал. Добре. Други въпроси? Чакай сега, Панчо. Нали разбрахме се? За икони, кръстове и така на така, внимавай. Защото всичко се освещава чрез Словото Божие и молитва. Всичко тук в този храм е осветено. Тук се молиме, тук се молят и наши братя, свещеници и всичко се освещава. И ако вземете това осветено нещо и си подиграете и го пърлите некъде, тогава вече ще имате проблеми, защото ние сме свидетели, как един брат, евангелист обиколил и стояли в Белинския край там и казал на всички хора да изпърват иконите и започват един след други нападения, тропаем се на още време,
и с Томи обиколихме маса села и разбрахме каква е причината. И свърлихте ли иконите? И свърли го. Тогава ли почава и се тропа от тогава? Като не го искате Исус, идва другия. Другия. Не се страхувайте, не се срамувайте от образа на Божия син и на Божието домочадие. Аз искам за моите съседка да се моля. Добре. И съм много възлюбена там в нашия блок. Имам една възрастна, тя е доста възрастна жена, на 80 и не знам колко години е. Обаче не знам защо ме мрази толкова. През зимата ми хвърля буца лед върху стъклото, но не го щупи. А сутринта си намерих един фас. Значи тя отгоре изгориха ми на простора въжета, дрехи и разни неща. Не, ми чупиха стъклото на колата. Не, нищо. Но днеска сутринта, ето, благодаря ти Господи, че нали, обикновено са дразня, възмущавам се в себе си, не съм отишла да ѝ кажа. Но днеска бях много радостна. Не знам защо. Еми, не знам, на мен е готова фас и нищо не си лошо, не си помисли. Абе, айде, за един фас сега ще ви. Не, само за един фас. Те са толкова жета, проборяха с дрехите, висяха там. Моли се за нея. Е, искам да се молиме всички за нея. Е, всички, ако тя е някаква магиосница. Не е магиосница, тя е, мъжът е... Генерал. Не. Брат Петре, тя ме подсети, имам съсед, чиято съпруга е на... Кой? Кумши от предния блок. Да. Чиято съпруга е на, бих казал, на смъртно легло, защото му казах, вземи, ети мига ми надолу, дам, че ти бе, тя вичка отпълна от лекарствата. Викаме, брате Любе, той е по-голема, ела бе, ела на Сточна гара, викам това, абе, не мога. Аз съм вика таен християнин. Значи за покаяние на този дом, защото тя тази жена се отива. Покаяние, това мога само да се случи. Брат Христо, ние се молиме, даже до наши близки родини, виждат, че не искат. Какво да правим? Ние се молиме. Спред на мето ги предлагам Господа да покажа. Той знае. Ние знаеш ли какво виждам? За ние виждам един метроном. И за Имела днес е поступила в болница също за операция. Кой? Имела, операция. За нева на брат Пламен, диабет. Ма не знам колко това диабет, дали е. 6, 7, 8. Добре, да се изправи. За младежите, не се само ми, че от страха и от всички нападения. Ще молим. За Петър Белкурски, където си отиде. Добре, къде е провинцията? Забрави се по краката. Ви сега, за младежите, устойте малко прави. Младежи, искат да се молиме. За момите, за жените да се оженят. Дойде у нас една жена, Валя се казва. Тя беше правителствен, летец на правителствения самолет. Не я знам фамилията. Валя, караше другаря Тодор Живков. На времето. Дойде и ми каза. Брат Петре, всичко имам и апартамент и пари, всичко, но искам да се ожена. Моля ти се, моли се да срещна някой човек, който да е подходящ за мене и да се молиме. И ние се молихме. И аз виждам едно видение. Два лебеда. Е така, събраха се и си събраха чопките. Викам, ще срещнеш един лебед. И тя се обажда след един месец и вика, брат Петре, лебеда се появи. Ожениха се мина една година и вика,
Брат Петре, имаме си лебедче. Абе, как от една молитва там става, тука не става? Има причини тука, за да не става. И тази жена комунистка, тази жила... Била, нали... Била е комунистка. Била е комунистка. Ама аз се питах, баща и майки са комунисти, тук от Кюстендилско. Обаче вярва, вика, само Господ може да ви помогне. И Господ ни помогне. Да, естествено. За мен, защото видната, че пулса ми беше 100. Може би 100. Много е. И за дома ми, за теди беше по-добре. Добре, за теди, за целия дом. За твоя дом. За Петър на химиотерапия. А, и Петър Милич. За Тошко. Абе, той видел много лошо с неделя. Не, аз горкомо, ако не се ожени. Ако не се ожени, да се жени то. Не би горе оказа, че ще се ожени. То аз виждам разни неща. Господи, слава да бъде името ти. Днеска бехме малко по-разпуснати, простили. Забравихме, че стоим пред тебе. Молим те, Господи, за всички тия човеци, които ги споменахме, малки, големи политици, докосни ги. Докосни ги да намерят истината. Да не ги купи дявола с пари или с много пари, с почести и слава. Молим те за всички наши българи, Господи, привличай ги към себе си. Прибавай ги към спасяващите. Отново и отново те молим за нашите поплът роднини. Роднините на бащите ни, роднините на майките ни. Молим те, очисти ни от родови проклятия и привлечи всички наши поплът роднини към себе си и прибави ги към спасяващите се. Молим те, Господи, за всички тия люди, които имат нужда от Твоята защита, които са наши съседи, като съседката на сестра Бойка, съседа на брат Христо и други наши съседи. Моля Ти за моята съседка Виржиния отдолу. Обладане е по цели нощи, се говори нещо, Господи, смили се за тая жена. Молих я да прости на касиерката, докато съм жива нема да й проста. И ето сега е много зле. Моля Те да й помогнеш. Молим Те за всички такива атакувани от нечисти, зли сили. Развържи ги, освободи ги и цели ги, Господи. Молим Те за нашия брат Владимир. Съвършено и целее на духа, душата и тялото му. Освободи го, развържи го, разчупи веригите, с които лукавия го е вързал, въжета, с които се опитва да го стягат. Ние те молим да ги изгориш и да ги унищожиш. Милост, Господи, за Симеон, ето, издигаме тая дреха пред Тебе. Милост за това момче, Господи, помилвай го да мине всичко опериране и да се възстанови, да бъде жив и здрав, съвършенно жив, съвършенно здрав. Духом и телом да бъде здрав. Молим Те, за сестра Нина предстои операция, Господи, бъди с нея. Помогни, пази я да се възстанови зрението й, да се нормализира диабета. Господи, молим Те за Красимира, също и предстои операция. Ние Те молим да я защитиш и опазиш и цариш. Господи, тя е самотна, нема кой да й помогне. Молим Те за брат Йордан. Помилвай го, Господи, молим Те за целия този дом. Молим Те, Господи, прати силен ангел да ги пази. Развържи го от сатана, освободи го, Господи, краката му и цари. Ръцете му и цари, говора му и цари. Молим Те, освети този дом и очисти този дом. Ако има нещо, което не ти е угодно, отвори им очите да го изхвърлят от дома си. Господи, благодарим Ти за брат Тодор, освободи го от диабета. Дай пълна победа и пълно изцеление, милост за сестра Верка, нормализирай кръвното налягане. Милост за Тошко, внука на сестра ми, Господи, дай му сила, воля да реши, да се узакони, за да бъде благословено семейството му. Господи, помилвай ни, сега те молиме и за дома на брат Панталей, защити дома му от атаките на противника и те молиме за всички наши домове. Амин.
Бронирай домовете на християните, Господи. Направи нищожни клетвите на магьосници, омайванията на магьосниците. Ето ти казваш, ще направя нищожни омайванията на магьосниците. Направи ги нищожни. Да нямат никаква сила върху християните. Слава да бъде на името ти. Сега те молим, души святи, в името на Господ Исус Христос, мини се от глава на глава и от сърце на сърце. Амин. И премени от темето на главите ни до петите ни със силата си. И изгори всяко враже присъствие в името на Исус. Да се разпръснат всички нечестиви. Да се разпръснат всички бесове от домовете ни, от телата ни, от душите ни, от църквите ни, от народа ни, Господи. Разпръсни бесовете. Господи, прослави се в България и продължавай да се прославяш. Молиме те, благослави оние, които разнасят Библия, Евангелия, които проповядват истината. Благослови вчера ли, онзи ден имало две конференции, една на православни и друга на евангелски християни. От тия конференции дава им да говорят истината и да не проповядват омраза едни срещу други. Господи, вразумявай ги да пръскат Божието семе и да сеят жито, да не сеят бурени и плевени. Господи, вразумявай ги и пази ги. Слава да бъде на името ти, благодарим и ти. Благодарим и ти, че ни пазиш, благодарим и ти, че ни храниш, благодарим и ти за водата, за храната, за въздуха, благодарим и ти, Господи, благодарим и ти за дъжда, за слънцето, за всичко ти благодарим, Господи. Молим и ти за брат Иван и семейството му и за Георги, освободи го от хазарта. Молим и ти за Кирил, брата на Владимир. Освободи го от хазарта. Молиме ти за Иво. Освободи го от цигарите, алкохола. Господи, мило за всички Твои люди и за децата на Твоите деца. Пази ги от всяко зло. Помагай им, Господи. Молиме ти за Емили и за нейните деца и внуци. Молиме ти, Господи, смили се и над Светелина и дай съвършен мир и съвършено здраве. Молиме те за Ясен, дай му съвършено здраве. Господи, молиме те и за Ясен във Варна. Вразуми дъщерите му, Господи, да дойда до истинско покаяние и да слушат родителите си, за да им бъде добре и да живеят дълго на земята. Благослови брат Божидар, благослови Господи, брат Патрико, благослови всички Твои люди. Молиме те, бъди с нас. Благодарим ти за изцелението на брата, този карцином е изчезнал, няма проблеми. Моля те да го ръководиш, Господи. Благослови и братята и сестрите в Тетевен. Господи, благослови братята и сестрите в Плевен, в Троян, в Ловеч, в Тетевен, смили се на сестра Иванка в Тетевен и брат Павел. Господи, паси го да не се издига в очите си и да не се заквасва с фарисейски квас. Господи, благослови всички Твои люди. Молим и Те и за нашите управници, за президента. Моля Те да го привлечеш към себе си, Господи. Може би това означава, че той се интересува, иска. Но некои му пречи, това, който му пречи, Господи, отстрани го от него. Молим ти също и за министър-председателя. Господи, води ги към спасение на душите им, какво ще ги ползват. Властта, славата, милиардите, какво ще ги ползват, какво горът му пада. Господи, молим ти за всички наши сънародници, където и да са по света. Бъди там с тях, те са странници в чужди страни и затова те молим да ги пазиш и да им помагаш. Да ги пазиш от катастрофи, да ги пазиш от смърт, от болести, от престъпници. Пази ги, Господи, молим и ти ръководи ги. Ти ги ръководи и ти им помагай, защото знаеме, че си заповядал да
се грижат людите за странниците. Молиме те, Боже, сега, бъди с нас и домовете ни, бъди с родовете ни, за всичките наши по плът, малки и големи роднини, привличи ги към себе си, спасявай душите им, Господи, и искаме заедно с всички наши роднини да бъдем в Твоето небесно царство. Амин. Затова те молиме, помогни ни да опазим вярата до край. Амин. И да не се отклоним нито наляво, нито надясно. Господи, за да чуем Твоя бащински глас. Ела, бедни рабе, влез в радостта на Господаря си. Слава да бъде името Ти. Слава Тебе. Молим Ти за брат Димитър и за майка му, която се отчаяла от това. По отношение на нейните роднини, от тая алчност, от тая грубост, Господи, Ти си дал съвършено здраве, опази я да не се разболе от никаква болест. Молим Ти за тия две дечица от Балчик. Благослови майка им, баща им, води ги към покаяние, те ги цели съвършено, тия близнета. Смили се, Господи, за Иванка в Гърция, за Йорданка в Гърция, смили се за брат Иван, за Мария, съпругата му, нормализи кръвното й и цели сърцето й. Молим и ти за Йованка в Сърбия, имала е подобрение и те молим за пълно изцеление. Молим и ти за брат Петър, изцели го от мултиплената склероза, освободи го това демон, Господи, смъмри това демон, да напусне тялото му. Молим и ти сега мини от глава на глава, от сърце на сърце, изцелявай чрез силата на изцелението в Исусовото име и премахвай главоболия. Изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай синузити, изцелявай щитовидни жлези. Молим и ти за Ели, изцели щитовидната жлеза, Господи, изцели я. Изцелявай панкреаси, изцелявай бъбреци, изцелявай черни дробове, изцелявай талаци, изцелявай сърца, нормализирай кръвно налягане, изцелявай генитали, изцелявай кости и стави, изцелявай кожни заболявания, изцелявай душевни заболявания. Молим Ти за всички, които имат наши брати и сестри душевни проблеми. Господи, развърши ги, освободи ги от бесовете, както си освободил гадареница. Така ги освободи и тях да бъдат свободни. Господи, слава Тебе! Пълна победа дай в живота на ония, които са измъчвани от бесове. Развърши ги и пусни ги на свобода, Господи, на силите. Моля Те, освободи тия, които имат страхове, цветелина, едната и другата цветелина, освободи ги от страховете. Мир да настане в душите им. Господи, помилвай ги. Милост, Господи, за Лора, за Емилия, милост, за Анелия, благодарим Ти, че тя идва между нас. Помилвай и майки Снежана. Пажи с тия душички, Господи, тия, които не са между нас, благослови ги, помилвай ги, молим и Ти сега, чуй нашата молитва, Отче Свати и Праведни, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молим е да казваме, Отче наш, Който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес, и прости ни дълговете наши,
както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и съкрушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки векове. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Син Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му неще има край и в Духа Света Господа Животворящия който от Отца изхожда Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците на свята, вселенска и апостолска църква и изповядваме едно крещение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Още малко. Молим те, Господи, за Мария, Зара, Велизара, Тодор, Мария, Божидар и Димитър за покаяние, спасение и изцеление на духа, душата и тялото им. Амин. Добрави тая бележка. Така, може да седнете, ако има откровения. Санка, благодаря, че... Вижда за тия моите помещението жена, но е смъртно легло, един метроном. Това е от някакъв шофор, там от метронома служи на тия музиканта, там до някакъв тактери. За какво служи метронома? За тактуване при музикални произведения, пения, свиране. Да се лежа. Да се лежа. Да. Какво? Вижте с правишна скорост. Може бавно, може бързо. Залага темп. Има тежест, има тежест върху стрелката и тя може да се нагласи или надолу, или нагоре. В зависимост от това стрелката се върши. Пак е любов. Трябва да бъде так с Божието слово. Стактуване. За Симеон, като издигна тази греха и аз затворях очите и виждам издигнат един Боздоган. Аз не чух. Боздоган. Боздоган издигнат. Боздоган е опасно оръжие. Друго има. Върши ли бе? Да. Първо, за управниците голяма, черна, дебела корабна верига. Корабна верига. Да. Кораба ще ги чака да се опомнят и да се поправят. За нашите роднини виждам един метроном, който тактува. Трябва да влезат в такт с Божието, Божия дух.
За тези, които са нуждаещи се да бъдат докоснати, виждам един войник, който си размахва щита над главата. Щика над главата. Щик. Така. За Пантелей, един танк гръмна. Гръмна ли? Гръмна, да, гръмна. Нали вест? Нали казваш, че когато гърми оръдие е вест? Да, вест някой, който ще дойде от 50 на... От 50 и християни ще имаш някакъв вест. Благослови! Тога за президента. Значи виждам, не виждам, ами чувам музика, която се изпълнява на военни паради. Еми той ще посреща парадите си. Българите в чужбина. Малко цветенце на зелена трева. Така за майката, която се отчаяла от алчността на роднините си, тя ще ги погуби в алчността им. Какво ще ги? Ще ги погуби. Алчността им ще ги погуби. За брат Тодор Патриков, аз му го казах през деня, видях едно видение, водно-морско колело. Обаче с големи перки, не малките, такива перки има на корабите, съм виждал. Да, и на него един мъж в светло облекло, с мека шапка, с черни очила, върти и полевото се движи. И онзи ден забравих да кажа още едно видение за тази Мария, която е в Мексико, която си търси работа. Цвете нарцис. Какво е, не знам. А тук имаш още едно, ще го разчетеш. Ами не знам. Сега, за веригите, голямата верига на котвата, си мисля за... Това беше за управници. Това е кораба България. И нашите управници са закотвили кораба и той ни мърда на никъде. Вместо да плува? Не може да плува. Не може да плува. За разпространение... Да видим, това значи, че котвата е пусната. Тези, които разпространяват Библии, виждам една бяла зала, кръгла, с няколко реда и на редовете стоят хора с Библии в ръце. Това кое? За разпространяващите Библии. Значи е конференция някаква или проповед. Абе, пръскайте Библии, Господ знае как да употреби нещата. Брат Антонио имаш ли? Не. Ти, брат Христо, имам това. Всеки друг. Само да кажа нещо. Кажи, брат. Казаха, че утре вторника, от 10 до 5 часа, пред НДК-то, пред главния хор, ще се чете Библията, Словото. Слово Божие ще чете православни християни, протестанти и католици. От колко число? От 10 до 5 през целия ден, утре ще се чете Божието Слово. Старо съм четене на Библията. Пак е нещо. Четене на Библията. Скоростно четене. Скоростно. Кой каза скорост? Скорост, не? Няма скорост. Ще годим на това. Това е някаква такава... Националната телевизия. Някакво желание да се възстанови хората да четат. Обаче искам да ви кажа, че в... Аз съм казал много. Във всяка книга, напечатана в България, има по нещо против Бога и против църквата. Във всяка книга. Това е заповед на... партията във всяка книга трябва нещо да има против църквата и против Бог. И сега те искат, защото хората се дръпнаха от библиотеките, никой не чете книги, ама то причината е друга. Какво да чете книги, като седне пред телевизора и... Влезе в интернет. Или си има интернет, ако иска да чете нещо, ще го чете.
Тая агитация, която беше направена пред време на комунизма чрез книгите, те искат да я възстановят. И имах един сън, че правят някакви големи библиотеки с големи и такива стълбове. В полето големи стълбове да се четат много книги и не чувам глас, но ми минава мисъл. Опит за реставрация на комунизъм. Това е честно. Защото във всяка книга, издадена в България, се величае оп, там маничко, там повече и така нататък. Опит, ама няма да става. Няма да ме накарат аз сега да почна да чета книги, да отида в библиотеката и да чета за Маркс Енгелс или за Ниче. Ето, сутринта рекламираха Ниче. Да. Сутринта по радиото рекламираха Ниче. Не само по радиото, по телевизията рекламираха. Кой е това Ниче? Богохулник. Знаете историята, нали? Написал на дъската Бог е мъртъв. И Ниче умира след няколко дни, и студент отива и вика, Бог пише, Бог е жив, но Ниче е мъртъв. Но Ниче е мъртъв. Ниче е мъртъв. Не е само телесно, може би. Не е само за много неща. А так и по телевизия, внимайте какво гледате, защото без да се усетите. Има сега такива по 7 мили там съветски филми за войната, Втората световна война. Много са интересни, но много хитро си прокарват номерата. Пак правят германците за ненормални. Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовите ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин.